Здравейте и добре дошли в канала на BGORG. Днес ще ви представя две мои идеи, направени от стари уреди, използвани вкъщи. Затова не бързайте да ги изхвърляте. Едната е столът от вашият офис, счупеният стол. Другата идея е вече изгорелият непотребен стар климатик. Затова сега ще ви покажа и инструментите, които са ни необходими. Няколко вида клещи, резак, катер. Задължително трябва да имате ключ 10, ключ 13 и този раздвижен ключ, който винаги ще се сблъскате с гайка или болт, който не е в този стандарт. Няколко вида отверка, христата, права, и това за мен е една универсална отверка, която е от фазомер, и едно комплектче, да кажем, с различните размери, един аглошлайф, и сега ще продължим да видим. И първата идея, която е почти елементарна, но винаги има нужда от това нещо. Винаги ни се налага да преместваме тежки предмети, както в случая. Ето, това са краката, колелца от стола от нашия офис. Просто отрезвате с аглошлайф тръбата, която държи стола, и ето ви готов уред. Така. Другото е климатикът, непотребният климатик, който ще раздобим. Аз съм си помогнал тук малко. Моята идея е сега, компресорът не ни интересува. Моята идея е за вентилатора на климатик. Ще отрежем внимателно кабелите, които са за захранване. Така. Не трябва да забравяме, че той върви комплект с кондензатора. Ето. Кажем, това е фазата. И другият кабел, синия, лакиране 0. И кондензаторът. Вземаме универсалната отверка. Развиваме. Това е земното или жълто-зеленият кабел. И тук сме готови. Тази стойка може да си я запазиме за кондензатора.
Сега на нас ни е нужен само вентилаторът. Затова пръскаме винтовете. И изваждаме вентилаторът. Продължаваме. Това е вентилаторът, вече свален от климатика. И моята идея е, вземате ламарина 1-2 мм, в случай аз нямам, ще използвам това фолио, за да ви покажа точно идеята каква е. Ставяте така и какво се получава? Трябва да се направи окръжност. Ламарината няма да се огъне така, както е фолиото. Тя ще направи правилен кръг. Едното парче ще се завие горе, другото парче ще дойде, ще се завие тук. И получавате едно тяло, което ще бъде с доста добър дебит на въздух, което може да се използва за оранжерия, голямо помещение, което има нужда от проветряване, изкарване на въздух, каквото ви хрумне на вас. Какво правиме с останалите неща от климатика? Петно. Повечето неща са за скрап. Ще отделим кабелите. Така. Сега ще се опитаме да развием отпред нещата. Ще развием предната част капака и знаете, ако някое винче не се развива, тогава на помощ идва това устройство.
Малко шумно, но всичко си идва на мястото. Ето го компресора, който за бъдеще може да го използваме, ако работи. Той се надявам да работи. Може да го използваме да си направим едно малко домашно компресорче. Другата част отива за отпадъци. Това са медни тръби. Другото е желязо. Това е от мен. Мисля, че разбрахте двете ми идеи. Едната беше столът, който не трябва да бързаме да изхвърляме. Може съвсем спокойно да използваме неговите колелца за преместване на тежки предмети. И другата идея е вентилаторът от тялото на компресора, което елементарно с една ламарина може да го увиеме, да направим окръжност и да се получи доста добър вентилатор в вашата оранжерия. Това бяха моите идеи. Как и какво да използваме от чупения стол от офиса, какво да използваме от изгорелият вече климатик. Когато работите с инструменти, винаги ползвайте ръкавици, опасничко е. А сега ще ви покажа моето работно място, така че заповядайте. Тук сме вече на работната маса. Кажем, това е платка от телевизор. Ще се занимаваме по-подробно в следващите видеа. И тази платка ми харесва повече, защото има дори златни покрития. Така че ще говорим и за това как да извлечем тази позлатка, тези позлатени елементи. Друго, което ще си говорим, е как работи това осветително тяло и защо тук пише 5 кВт. Как работи едно MCB. Има и много други неща, които ще показвам в канала. Като например контактор, как работи, за какво се използва. Ще има и много теория по въпроса. Това, ако ви е харесал или не ви е харесал канала и това, което показвам в него, можете да натиснете бутоните отдолу, може да оставите коментар, някоя по-добра идея или какво искате да видите, да се абонирате и ви очаквам тук в канала. А сега мога да ви кажа само чао!